Имаш боки в сърце. Топлина усет. Боки в сърце. В името на Исус. Сърцето ти да бъде изцелено и освободено в името на Исус. Прей, Господи, благослови ги ти, младече. Боже, благослови го. Освободи го. Тази болест или друг, който възмущава сърцето. Вън от него. Срещу чук това нещо. Това е смъртта, живот. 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 Господ те освобождава, братко. Няма да го има това сърцето. Живот. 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 Слава на Господа. Нещо става с него. Бъди свободен. Исус Христос е живота и възкресението. Нека възкресенската сила на всеки друг да слезне върху Него, Исус. Възкресенската сила на Святия Дух да слезне върху Него. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Алелуя! Ние ти благодарим, Исус! Алелуя! Послушайте го да седне там. Къде? Това е чудесно. Аз видях, нали, свидетелството, дето си го написал. А можеш ли да ми кажеш ти на мене за тази приятел, където каза, че нейният приятел е бил изцелен на службата? Да. Нещо и там да кажеш. Аз видях видеото. Ти ми го показа видеото. Изпрати ми го. Аз му пророкувам, че Господ му изцелява сърцето. Казах му нещо такова на самото видео. И сега, обаче аз от него нищо повече не съм чул. И сега от тебе чувам за първи път. Значи това беше преди около близо година, може би беше. Всъщност някъде април месец беше. Ами не знам, тя... Владислава... Тя ми прати вашите филми, разказа ми за нейния приятел, как бил болен от сърдечна болест, е бил изцелен с ваша помощ, с помощ на Господа. Да, слава на Бога. Значи неговата сърдечна болест е изцелена в резултат на молитвата. Слава на Бога за това нещо. Да. Еми това е чудесно.